изследванията сочат, че няма как по 8 часа на ден да сме концентрирани напълно, т.е. да използваме 100% си капацитет. Един автор, така наречения Парето, поставя едно правило, което е 80 на 20. 80 на 20 означава, че 80% от работата, която вършим през деня, я вършим само за 20% от времето, от работното ни време. Тоест, от критична важност е как ние ще използваме тези 8 часа, за да свършим нашата работа, и трябва много да внимаваме да използваме пълноценно и ефективно тези 20%, в които наистина сме 100% концентрирани. Първата стъпка е да анализирате себе си. 70% от хората имат жизнен цикъл като при мен. Между 9 и 11 са в най-добра концентрация, към 11 часа концентрацията рязко пада, докато достигне своя абсолютен минимум в 3 часа. Моя съвет е да промените вашите ритуали. Ако в 9 часа отивате на работа, пиете кафе с колеги, разчупвате леда, за да започнете, проверявате си имейлчета, влизате във Фейсбук, казвате по скайп здравей. Моя съвет е да промените този ритуал и да започнете в 9 да работите. Втората много важна точка е да използвате регламентираните почивки абсолютно задължително. Като се препоръчва в регламентираните почивки да не мислите за работа. Третата стъпка, изключително важно нещо, всички го знаем, но никой от нас не го прави, записвайте си всичко. Вашия план за деня трябва да е написан абсолютно задължително. Нещо много важно, да зададете срок на всяка една от вашите задачи. Винаги си поставите срок малко по-ранен, отколкото в действителност е срока, в който трябва да предадете вашия продукт. Четвъртата стъпка, нещо много страшно също за нашата култура, да се научим да казваме не. Да казваме не е важно в момент, в който ние сме силно концентрирани и работим. Идва някой колега, иска нещо от нас. В този момент е необходимо да му кажем не. В момента вършим нещо, след малко ще се обърна към теб и ще разбера от какво имаш нужда. Това е едната причина, поради която трябва да казваме не. Другата причина, поради която е да казваме не, когато не можем да поемем допълнителен ангажимент. Често в нашето ежедневие има задачи, които са много трудни. Това е стъпка 5. Ако задачата е спешна и важна, извършете я сега. Ако много се затрудните, направете 5-минутна почивка, след което се върнете и довършете задачата. Ня оставяйте за по-нататък. Шестата стъпка, научете се да делегирате. Това са нашите задачи. Тук стоят най-важните и спешни задачи, както виждаме. Най-високите степени са най-важни и най-спешни задачи. Естествено, когато имаме важна и спешна задача, означава да я свършим моментално, и то ние. Тук стоят много важни, но не чак толкова спешни. Какво означава? Когато една задача е много важна, отново означава, че ние трябва да свършим днес, както казахме вече, най-подходящо до 11 часа. Така. Тук кои задачи стоят? Не много важни и не много спешни. Тези задачи препоръчваме да бъдат делегирани на ваши колеги. Седмата много важна стъпка. По време на изпълнението на вашата задача да се фокусирате. Не мислете за нищо странично, не позволявайте да шумовете от околната среда да ви разсейват и се старайте да влизате в детайлите на това, което вие правите. Осмата стъпка гласи, че след отмятането на всяка една от вашите задачи не забравяйте да се наградите. Как ще се наградите, вие решавате, но никога не забравяйте да си сложите короната на това, което сте свършили. Благодарение на тези 8 стъпки можем да си свършим 80% от работата само за 20% от времето и през останалото време да си доработваме с удоволствие и да не се натоварваме.